За мен е много голямо удоволствие, че вече трета година съм част от кампания за успели българи дават личен пример. Зад тази кампания седи една страхотна дама, организатора Диана Николова Миланова, която с много хъс, с много амбиция, наистина заедно с нея и ние всички лица на кампанията правим прекрасни срещи с много ученици, посещаваме различни училища, не само в София, но в цялата държава. В тези срещи ние стимулираме, мотивираме младите да непрестанно да продължават да учат. Ние целим да четат, това е изключително важно нещо, да вървят по пътя на своите мечти, да не се отказват независимо какво се случва и кой се опитва по пътя им да ги обезкуражава. И наистина, чрез начина по който ние даваме личния си пример и разказваме за начина по който ние сме постигнали собствените си мечти, имаме страхотен успех, защото ги мотивираме и те да правят същото, което е нещо уникално. Какво най-често те питат децата? Децата много често ме питат как съм постигнала своята мечта и как не съм се отказала. Това е наистина един дълъг път. Аз вече 10 години съм на сцена и се самопродуцирам. Това е моето призвание, което аз мога да кажа, че съм открила и именно това ме прави щастлив човек, че аз съм открила своето призвание. И именно това нещо, което ми доставя истинско удоволствие, това казвам и на младите. Най-важното нещо е първо да започнете оттам, да намерите себе си, да намерите нещо, което, за което горите, работата, която ви доставя истинско удоволствие. Тогава не само вие ще бъдете едни успешни хора, но едни щастливи хора. Защото най-важното нещо е да станеш щастлив човек в живота. Това е нещото, което винаги им казвам. И съм много щастлива, че ми се отдава възможност да се срещам с тях и да ги мотивирам. Има ли много деца, които желаят да станат изпълнители, да тръгнат по твоите стъпки? Децата са много различни в днешно време. Честно казано, се срещам и с такива деца, които все още не са открили своята мечта и своя път, който искат да следат, след като завършат своето образование. Но вижте, има и такива, които са с ясно изразени цели и мечти. Това много пъти идва от семействата, от начина, по който родителите се отнасят с тях. Изключително важно е дали ги подкрепят по пътя на мечтите им, дали в този период, в който те се изграждат, те ги разколебават, отдръгнат по определен път или не. Това е изключително важно, но съм щастлива, че в много училища, и то не в София, а в провинцията, има много мотивирани, интелигентни деца, които знаят какво искат да правят, след като завършат своето основно образование и са амбицирани. В тях има пламък, особено след срещите с нас, популярните и изявени личности, които са постигнали немалко в професионален план, които са с добра репутация. Именно такива са хората в кампания «Успели българи дават личен пример». Запазваме децата, честно казано. Много ползотворни са нашите срещи. След тях определено се намалява физическата, вербалната агресия. Повече се устремяват към спорт, към изкуство. Много по-малко деца има, които са се отказали във времето да продължат, т.е. са продължили своето обучение, защото е ясно, че много от тях се отказват, но след нашите срещи определено децата са много по-мотивирани. Бяхте в Самоков, какво се случи там? Какви впечатления си? Прекрасно тридневно посещение, много емоционално, страхотно, талантливи дечица срещнахме там. Посетихме професионална гимназия по туризъм, посетихме професионално-техническа гимназия Никола Вапцаров, основно училище Димчо Дебеляно в село Говедарци. Беше изключително емоционална среща, децата ни приеха много топло и с много голямо въодушевление. Също така имахме една много емоционална среща с децата от Центъра за настаняване от семейството. Тип. Това са дечица, които са лишени от родителска грижа. Те бяха с много голямо очакване към нас, с много трепет. Подарихме им специални лични подаръци, всеки един от нас. Много емоционална среща. Какво да ви кажа? Тези срещи не само вдъхновяват децата, но и зареждат и вдъхновяват нас, популярните личности. Дават стимул да правим още и още такива срещи, защото наистина има смисъл.
По-амбициозни ли са децата от малките населени места от тези в столицата или пък обратното? Различно, изключително индивидуално. Изключително индивидуално, но за мое щастие в провинцията срещам много амбициозни деца, които по никакъв начин не се притесняват от това, че са далече от големия град. Напротив, даже с много така амбиция и хъс следват мечтите си. Имаш деца, които искат да станат професионални спортисти, имаше адвокати, имаше дори танцьори, певци, хора, които искат да се деца, които искат да се устремят към изкуство. Това е прекрасно. Да виждаш, че наистина децата имат мечти. Защото за мен това, което прави живота наистина много интересен и емоционален, е възможността да сбъдваш твоите мечти. Какво е един човек без мечтите си? А ти успя ли да научиш пък нещо от децата? Да, научавам се от децата и покрай моята малка дъщеричка продължавам да се уча всекидневно, да се радвам на малките неща от живота. Защото ние някакси възрастните така в своето ежедневие около доста организации, проблеми и така нататък забравяме да се радваме много пъти на малките нещица, но децата са тези, които наистина ни стимулират и ни показват какво е наистина важно в живота. Това да се усмихнеш по-често, да се усмихваш по-често, да се радваш на малките неща, които всъщност те правят истински щастлив човек. Цвети, кои са другите известни личности, които са се включили в кампанията? Много прекрасни мои колеги. Това са хора с много добра репутация, личности с много професионални успехи, постигнали своите мечти с много труд, воля, дисциплина. Те се избират всяка година чрез анкети, които се попълват от учениците в началото на годината в училищата. Едни от лицата са Галя Стърбева, Ники Кънчев, Ники Илиев, Дани Ангелов, Павел Владимиров, Тервел Пулев, Александър Димов, Бояна Бъдиева, Елена Карабойцева, Силвия Целъкова, Николай Василковски, аз, Красия Врамов, певеца и много други, но това е така една основна част от тези, които взимат дейно участие във всичките инициативи, защото ние правим много концерти, например сега на 26-ти ще организираме такъв празничен курбани концерт по повод Димитров ден. Също така имаме календар тази година 2019, чието средства, то е изключително изцяло благотворителен, чието средства отиват за 33-та езикова гимназия, за цялостно оборудване на кабинети. Ще имаме и през 2020 година календар, чието средства също ще бъдат изцяло за благотворителност, за деца в неравностойно положение, за ученически материали, за пособия и така нататък. Кажи ми сега, каква си пък в ролята на майка и какви съвети даваш на дъщеря ти? По-строга ли си към нея? Моята дъщеричка е на 3 години и 2 месеца, много емоционална, много талантлива. Аз самата искам да я уча да се отнася с много любов и се старая да го правя към всичко. Тя вижда моя пример и се отнася с много любов към всичко, тъй като ние в семейство сме такива хора, отдадени на прекрасни емоции, гледаме наистина всичко да бъде, да се основава на любовта и на хубавите взаимоотношения помежду ни, да й даваме именно такъв пример. Уча е да изразява свободно емоциите си, да прави свободен избор, защото той е изключително важен именно от сега. Защото тя сега базира всичко в себе си и колкото по-свободно прави своя избор, толкова по-силна личност ще формира в себе си и ще бъде един човек със самочувствие, който много по-лесно ще постига мечтите. Уча е също така да бъде много толерантна към другите дечица, защото вярвам и това е мое мнение, че какъвто си от детенце на детската площадка, такъв ставаш и като възрастен. Затова е изключително важно как ние възрастните така потикваме децата си да се отнасят към другите деца на детските площадки и изобщо в общуването си сега от деца. Винаги съм смятала, че всяко нещо, което по някакъв начин бива правено по принуда или караме децата да си по принуда да правят нещо, не довежда до добър край. Затова насърчавам тя да е така свободно да изразява емоциите си. Слушам в нейния избор, разбира се, като майка. И затова мисля, че има една прекрасна връзка между нас.
базиран на приятелство, което всъщност е изключително важно. Затова твоето дете да има доверието към теб, което трябва да постигнеш сам. Радвам се да чуя, че си щастлива в личен план, а в професионален как вървят нещата? Тази година беше доста успешна за теб. Ами да, тя не е приключила. На песента на Изчезни, която е по моя музика, текст на Петър Москов, песен с социално послание. Тя е обвързана с каузата не на насилието над жени, много категорична песен. Тя всъщност имаше прекрасен успех, тъй като това лято спечели голямата награда на BG Music Festival в Сандански. Благодарна съм, че беше много подобаващо оценена от журито и от всички, от публиката. Песен с много емоция. Предстои съвсем скоро до дни да снимам и нейния видеоклип, който ще бъде много, много хубав. Сигурна съм, защото го правим с много любов и много емоция. Целият екип подготвен е всичко. Взимам дейно участие в новия видеоклип на братя Аргирови, с който се завръщат на музикалната сцена. Имах удоволствието да бъда поканен да се снимам и в него. Също така подготвям още един проект с един мой колега. В бъдеще подготвям и свой самостоятелен концерт. Изобщо много-много хубави неща ще ми се случват и аз се надявам да им възможността да ги споделям с моите фенове и почитатели. Пожелавам ти още професионални и лични успехи. Благодаря.